Моля, посрещнете с бурни аплодисменти на сцената Христо Попов! Предприемачеството е всичко друго, но не и свобода. Умението да добавиш стойност на хора, които са готови да платят повече от това, което на теб ти струва. Това е поне моята дефиниция за предприемачество. И това е нещо, което няма край, и това е нещото обратно на свобода. А какво според теб липсва днес у младите хора, за да могат да бъдат по-успешни? Аз, когато израствах, нашата дефиниция за успех беше сравнително ясна. Труда беше хубаво нещо. В момента ние създадохме усещането, че успеха е да си спокоен, успеха е да ти е лесно и успеха е да ти е комфортно. Това не е успех. Няма по-бърз начин да обогатиш представата си за света от четенето. За мен единственият смисъл от образованието е да помага на реалния живот. Реалният живот е най-добрият учител. Личната енергия не е ли неизчерпаема? Абсолютно не. Не само това. Личната енергия се акумулира. Едно от нещата, които дава много енергия, са мечтите. Човек с мечти е по-силен, отколкото човек с пари. Въпросът ми е в бизнеса, кое е полезно? Непокизъм или перфекционизъм? Непокизма е грях. Мързела е неуважение към хората, които обичат. Перфекционизма е енергия. Перфекционизма дава енергия. Перфекционизма дава смисъл на това, което правиш. Перфекционизма е някакво твое вътрешно възприятие за красота, към което се стремиш. Супер! Единственият проблем на перфекционизма е, ако живееш с глупавата идея, че ще го стигнеш. Това ви пожелавам. Винаги щастлив и никога доволен. Благодаря.